Добър вечер, България! Започва шоуто Последния печели. След час ще обявя днешния победител, а до тогава ще се насладим на знанието. Както традицията повелява, и днес ще открия предаването с въпрос към вас, зрителите. В кой наш град Васил Априлов инициира създаването на първото българско светско училище по взаимоучителния метод? Хайде да играем Последният печели! За мен е удоволствие да приветствам студиото двукратния шампион Последния печели Стефан Кашев! Добър вечер, Стефане! Добър вечер! Как си? Много добре! Срещу теб се изправя Николай Христев! Добър вечер, Ники! Добре дошъл в нашото студио! Здравейте! Аплодисменти за третия участник в днешния епизод. Неговото име е... Сава Димитров! Добър вечер, Сава. Добър вечер. Радвам се те видя отново в нашото студио. Винаги удоволствие. Аплодисменти, момчета, и за последния участник в днешния епизод. Нейното име е Албена Бояджиева. Добър вечер, Албена. Добре дошла при нас отново. Албена, какво трябва да знаем за теб или по-скоро какво да си припомним за Албена? Албена Бояджиева от София. Работя като педагогически съветник в училище. Как си прекара времето, след като беше при нас? Танцувам. Български народни танци, танцувам гръцки фолклорни танци, гръцки характерни танци. Отдавам специално на това много време. Ти също стигна до трети кръг в предишното ти участие, нали? Да. Какви са ти впечатленията от тогава? Има ли такива? Да, има. Слушам те. Направи грешен избор на сфери в последния кръг. След което сега ще внимавам в изборите си. Ето, затова е втория шанс и аз ти пожелавам да стигнеш отново до третия кръг, за да поправиш своите грешки. Така че нека играта ти днес да е забавна преди всичко и успешна. Сава, какво трябва да знаем за теб? Какво да си припомним по-скоро? В Последния печели може да знаете, че обичам да отпадам за по 5 точки. Такъв ми е принципа на работа. Ма това беше тогава. Още ли е такъв? Сега ще разберем. Добре, сега ще разберем. Какво прави Сава иначе сега? Какво работи? С какво се занимава? Занимавам се в IT сферата, работим с продукти за онлайн плащания. В свободното си време сменям памперси. Браво! И усмирявам младеща. Пожелавам ти забавна и успешна игра в днешния епизод, Сава, и да се срещнем в трети кръг, където вече си бил. Ники, каква беше твоята история? Стигнах до финала. В началото на първите издания на Последния печели беше много приятно живяване. Се радвам, че съм пак тук и се надявам пак да стигна до там. Аз също се радвам отново да те посрещна в нашото студио. С какво се занимаваш сега? Аз съм в IT сферата. И ти си в IT сферата. Да. Пожелавам ти забавна, успешна игра в днешния епизод, Ники, и да се срещнем в трети кръг, където вече си бил и ти. Стефан е нашият двукратен действащ шампион. Стефане, каква ще бъде твоята визитка за днешните играчи и за нашите зрители? Скромна. Казвам се Стефан Кашев, актьор. Къде играеш в момента? В Народния театър предимно. Чудесно. И в някой друг сериал от време на време. Ето, какво му трябва повече на човек? Да. Стефко, някакъв съвет имаш ли към днешните играчи? Да, млади готини хора, най-вероятно и много знаещи, бих ги посъветвал, ако приемат съвета ми, да играят бързо и мъдро. И на теб пожелавам в днешната игра, Стефчо, много забава и, разбира се, да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Играта ще открие този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който обикновено в началото на играта аз задавам на нашите любими зрители. Ето как звучи днешния въпрос. В кой наш град Васил Априлов инициира създаването Албена? В Габров. Габрово е верен отговор и Албена грабна правото да стартира днешната игра. А въпросът до края звучи така. В кой наш град Васил Априлов инициира създаването на първото българско светско училище по взаимоучителния метод? Верен отговор Габрово. Хайде да играем Последният печели! А сега да ви представя и сферите на познание за първи кръг. Спорт и музика. В метрото. Нека бъде светлина. Септемврийско въстание. Албена, какъв ще бъде твоят избор? Коя ще е първата сфера и за колко точки? Нека бъде светлина за 20 точки. Чудесен избор. Ето го е въпроса за 20 точки.
Как се нарича единицата за разстояние? Равна приблизително сава. Светлинна година. И това е верният залог. 20 точки в жълтата банка. Да, въпросът звучи така. Как се нарича единицата за разстояние, равна приблизително на 9,46 трилиона километра? Верен отговор – светлинна година. Както показва и името, светлинна година е разстоянието, което светлината изминава във вакуум за една календарна година. При скорост от 300 000 метра в секунда. Сава, следващ избор. Да продължим с нека бъде светлина за 10. Добре, продължаваме с въпроса 10 точки. Ето го и него. На кой ден от сътворението, според Библията, Бог създал светлината? Стефане. На първия. На първия верен отговор и 10 точки в синята банка. В началото Бог създаде небето и земята. А земята беше пуста и неустроена. И тъмнина покриваше бездната. И Божия дух се носеше над водата. И Бог каза: нека бъде светлина. Да бъде светлина. И стана светлина. Стефане, продължаваме напред с теб. Интересната сфера септемврийско въстание. Така. За 20 точки. Ето ти въпрос за 20 точки. С какво прозвище е известен от поемата Септември свещеникът Андрей Игнатов Иванов, Стефане? Поп Харитон. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. С какво прозвище? Албена. Поп Андрей. Втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Ники и Сава. Ето го въпроса до край. С какво прозвище е известен от поемата Септември свещеникът Андрей Игнатов Иванов, участник в септемврийското въстание? Ники. Кънчо, поп Кънчо. Страна Псоки. Никакви да е. Трети грешен отговор, Сава. Ще го питаш ли? Няма шанс. Добре, 20 точки влизат в моята банка. Верният отговор тук е Червения поп. Това му е прозвището. Поп Андрей, да. Той е роден в село Метковец, намиращо се на територията на сегашната област Монтана. И по време на септемврийското въстание той е командир на оръдие, но е заловен от властите в близост до родното си село и е обесен на 30 септември 1923 година. Стефчо, втори опит. Пак от тази преинтересна сфера септемврийско въстание, този път за 40. 40 точки в септемврийско въстание. Въпросът звучи така. Кой е министър-председател на България по време на септемврийското въстание, Стефане? Кръволока Цанков. Александър Цанков. Добре, верен отговор. 40 точки са в синята банка. Александър Цанков става премиер след 9-юнския преврат от 1923 година и остава на поста до 1926, когато подава оставка. След преврата от 19 май 1934 напуска България и емигрира в Австрия. А след края на Втората световна война заминава за Аржентина, където прекарва остатък от живота си. Стефане, продължаваме с теб напред. Тая сфера да я довършим, септемврийско въстание, лека по лека. Полека-лека да я затворим. Добре. Бавно, постепенно. 5 или 10? 10. Добре, 10 в септемврийско въстание звучат така. През коя година избухва септемврийското въстание? Албена. 1923. Верен отговор, добре дошла в играта с 10 точки вече. 1923 година, 13 септември, Мъглиш. Съсредоточено е в северо-западна България и е потушено от правителствените войски за около 2 седмици. Данните за загиналите през годините варират от 850 до 5000 души. Албена, всичко е в твоя ръце. Следващ избор. В метрото за 20 точки. Да влезем в метрото? Да. Ето го въпрос за 20 точки. В кой град се намира станция Арсенална, разположена, Стефане? Петербург. Не е там. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Сава. Искате ли въпрос до край? Не. Сава не му трябва да слушам. Москва. Си залагаш на Москва, но не е и Москва. Втори
шанс изгоря. Трети и четвърти са на ход. Албера. В София. В София? Да. Не, в София. Ники, искаш ли въпрос до край? Да, искам въпрос до край, да. Слушай добре. Да. В кой град се намира станция Арсенална, разположена на малко повече от 105 метра под земята? Арсенална, залагам на Лондон. Четвърти грешен отговор. А верният отговор е в Киев. Станция Арсенална е част от линията Святошинско-Броварска. Открита е през 1960 година и заедно с Пхенянското метро тя държи рекорда за най-дълбоко намиращите се под земята метросъоръжения. По време на първите стадии от войната в Украйна е използвана като бомбоубежище. Продължаваме напред с Албена. Следващ избор, Албенче. В метрото за 10 точки. Оставяме в метрото. Добре, 10 точки, въпросът звучи така. В кой град се намира най-голямото по дължина на метролиниите метро в света? Сал. Нью-Йорк? Не, Нью-Йорк. Втори, трети, четвърти шанс. Стефане. Москва? Не, Москва. Трети, четвърти шанс. Ники, Албена. Ники. Лондон? Не, и Лондон. Албена. Париж? И Париж е грешен отговор. Град Шанхай. Първата му линия, открита през 1993 година, била дълга едва 6,6 км. Днес подземната мрежа на града е повече от 800 км и продължава да се развива. Системата е с капацитет над 13 милиона пътници на ден. Така, продължаваме отново с Албенка. Какво става с това метро? Ще сменим сферата, нека бъде светлина за 40 точки. Добре, ето, светлината за 40 свети така. Кой британски учен е считан за автор на корпускулярната теория на светлината? Кой? Николи, не ги искате 40 точки. Стефане? Исак Нютон. 40 точки в Синята банка. Верен отговор. Според теорията на Нютон, светлината се състои от материални частици, наречени корпускули. И те се движат по права линия с висока скорост, излъчвани от източници като Слънцето. Теорията в голямата си част е отхвърлена, но в последствие частично доказана чрез формулирането на принципа на корпускулярно-вълновия дуализъм. Стефане, май всичко е в твоя ръце. Коя ще е следващата сфера? Да видим това метро 40 точки, да не можем да се преборим с тях. Обитайте. Ето го и въпроса. В кой израелски град се намира метромрежата Кармелит? Стефан. Тел-Авив. Тел-Авив е грешен отговор. Вторите тече. Сава. Хайфа. Хайфа. Ти носи 40 точки, Сава. Верен отговор. Въпросът до края звучи така. В кой израелски град се намира метромрежата Кармелит? Дълга целите 1,8 км. Кармелит свързва планината Кармел с центъра на Хайфа. Тя има 6 метростанции и се обслужва само от 2 влака, с по 2 вагона всеки. Открита е през 1959 година. Сава, следващата сфера. Да затворим, нека бъде светлина. За добре, започваш да затваряш. Ето го и въпросът за 5 точки. Коя група издава през 1994-та, Сава? Подуване Блуз Бенд. Верен отговор и още 5 точки в жълтата банка. Да, до края въпросът звучи така. Коя група издава през 1994 година албума «Нека бъде светлина» Подуене Блуз Бенд? Албумът излиза на аудиокасета, съдържа 12 песни и напукна традицията, едноименното парче е последно от страна Б. От 2018 година песента «Нека бъде светлина» е включена в учебниците по музика. Сава, следващият избор. Спорт и музика за 20. Нека да отворим и тази сфера. Време е вече. 20 точки спорт и музика. Президент на кой английски футболен отбор става през 70-те години сър Елтън Джон? Стефчо? Тотнъм. Не е Тотнъм. Втори, трети, четвърти шанс. Ники?
Как? Челси. Не и Челси, Ники. Сава, Албена. Сава. През тези години Нюкасъл Юнайтед са били много на мода. Ми, не са и Нюкасъл. Албенче, дай ми верен отговор да ги сразим тези момчета. Истрел в тъмното. Ливърпул. Но и това е четвърти грешен отговор. А верният отговор тук е на Уотфорд. Елтън Джон закупува клуба през 1976 година, като става негов президент. Под ръководството му Уотфорд се изкачват до елитната дивизия на английския футбол. Стигат финал за купата на Англия и играят в европейските клубни турнири, където през 1983 година елиминират Левски. Продължаваме с Сава напред. Спорт и музика за 10. Оставяме в същата сфера. Ето го е въпрос за 10 точки. Кой наш футболен национал записа през 1989 година дует с Маргарита Хранова? Сава. Христо Стоичков. Много ти благодаря. Не е той. Втори, трети, четвърти шанс. Албенче. Георги Димитров. Не е Георги Димитров. Трети, четвърти шанс. Стефане. Бербатов. Грешен отговор. Ники, всичко е в твоя ръце. Никаква идея. Има един от нашите национали, който освен, че свири на пияно прекрасно и се справи с пеенето много добре. Той не е само той. Много от тях пеят. Но тук отговор е големия Лъчезар Танев. Песента се казва «Хей, приятелю!» и е по текст на Живко Колев. А музиката и аранжимента са на Дени Драганов. Данил Драганов от група Кукери. Така, продължаваме напред отново с Сава. Последните 40 точки, спорт и музика. Добре, отваряме и последните 40 точки в първи кръг. В началото на видеоклипа на коя песен превърнала се в неофициален химн на английския национален отбор по футбол, има кадър с нарушение на Емил Кремелиев. Ах, че хубав въпрос за 40 точки. Стефане. We are the champions на Queen. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Няма. А, Сава, слушам. The show must go on. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Ники, Албена. 40 точки май летят към моята банка. Добре, прибирам ги. А верният отговор тук е. Трите лъва. Three Lions. Известна още като Football Comes Home и It's Coming Home. Песента на групата Lightning Seeds е написана от британските комедианти Дейвид Мадил и Франк Скинър за Европейското първенство през 1996 година. И от тогава насам няколко пъти е оглавявала класациите. А нарушението на Емо Кременлиев е срещу Стив Макманаман в приятелски матч на Уембли от 1996 година. Спечелен от Англия с 1-0. Продължаваме напред отново с Сава. Септемврийско въстание за 5. Добре, затваряме и тази сфера. Ето го въпрос за 5 точки. Кой български поет е автор на поемата Септември? Албена. Гео Милев. Верен отговор 5 точки в червената банка. Той е считан за един от родоначалниците на експресионизма в българската литература. По време на Първата световна война е бил тежко ранен в главата и губи едното си око. Година по-късно изчезва безследно и тялото му е открито едва през 50-те години в масов гроб. А вече последни две сфери. В метрото или спорт и музика? Спорт и музика за 5 точки. Добре, спорт и музика за 5 точки. Въпросът звучи така. Кой американски баскетболист издаде през 1900 Сава? Майкъл Джордан. Има много баскетболисти, сториш и точно Майкъл Джордан, Сава. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. А, и на теб ли ти трябва въпрос до края? Окей. Okay. Шакил О'Нил. И ти граваш 5 точки. Верен отговор. Ето въпроса до края. Кой американски баскетболист издаде през 1993 година албума Шак Дизел? Това е първият студиен албум на Шакил О'Нил. Дизел е и един от многото прякори на баскетболната звезда. Да видим какво се случва в края на първи кръг. Начало е Стефан с 95 точки, следвано от Сава на второ място с 65, на трето е Албенка с 15. Ники още не се е записал, но пък и ни 5 още са в играта.
Къде ще отидат обаче тези 5 точки, ще стане естествено ясно веднага след нашите реклами по БНТ. Останете с нас, връщаме се веднага. Преди рекламите останаха 5 точки в сфера в метрото. Я да видим кой ще ги приеме тези 5 точки. Последен въпрос за първи кръг. Името на коя планина носи последната за сега Сава? Витоша. Верен отговор и 5 точки в жълта банка. Името на коя планина носи последната за сега метростанция по линия 2 на Софийското метро? Така, за втори кръг поемат Стефан, Сава и Албена. За жалост, с Ники трябва да си вземем довиждане. Беше толкова интересно, че съм пак тук и надявам се да е интересна игра за продължаващите. Аз ти благодаря, че прие поканата. Надявам се, да си тръгваш усмихнат. С добри, приятни емоции от нашото студио. Изпращаме те с много аплодисменти и ти пожелавам много сбъдати мечти от тук нататък. Благодаря. Хубава вечер, Ники. Мерси. Чао. Чао. Бих казал, никой не се предсънява и да опита нещо извън комфортната си зона и да опита да участва в това предаване и да изпита адреналина и усещането, което е да си там. Уважаеми играчи, добре дошли в втори кръг на последния печели. Стефан е с най-висок резултат и той получава правото да стартира втори кръг. А всички въпроси, както си спомняте добре, аз ще ви задам на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от фонда на Българската национална телевизия. Стефане, ето ги и нашите сфери на познание за втори кръг. Музика от 80-те. Филми. Писатели. О, небеса. Коя ще бъде първата сфера, в която ще отворим? О, небеса за 50 точки. О, за 50 точки? О, за 50. С най-голямо удоволствие. Колеги, моля видео. Както виждаш, неговите филми винаги има едни девойки, които са с моряшки униформи. В случая, нали, гледаме Пътешествие на Луната от 1902 година, считан за така върховата точка в неговата кариера. Ето тази девойка, която изпраща пътешественици на Луната, ти от Байконур доста биха се смели, ако го гледат как изглежда. Да, но, е зрелище. Даже тези, които виждат отгоре, това са акробати от Фоли Бержер. Кой е режисьор на филма Пътешествие до Луната? Стефане? Люмиер. Люмиер е грешен отговор. Така, вторите ти шанс. Ето го пак въпроса. Кой е режисьор на филма Пътешествие до Луната, за който става въпрос в откъса? Верният отговор тук е Жорж Мелиес. Той е известен с многобройните си иновации в киното и е считан за изобретател на специалните ефекти. Неговите филми са сред първите, в които се използва двойна експозиция и забавен каданс. Пътешествие до Луната е от 1902 година. Продължаваме напред с Стефан отново. О, небеса за 30 точки. Ето го и видеото. Отново, Стефан, ти си на ход. Това е кацането на капсулата на първия български космонавт Георги Иванов. Грешен отговор, Стефан. Е. Втори, трети шанс, ето го въпрос. Как се казва космическата мисия Сава? Аполо 14. Втори грешен отговор, Сава. Албена, искаш ли въпроса до край? Да. Как се казва космическата мисия, при която за пръв път човек стъпва на Луната? Аполо 11. Верен отговор! Корабът е изстрелян на 16 юли 1969 година от космическият център Кейп Кенеди с екипаж Нил Армстронг, Майкъл Колинс и Едуард Олдрин. И на 20 юли 1969 година спускаемият апарат Игъл извършва успешно кацане на Луната. Албенче, следваща сфера. Музика от 80-те за 50 точки.
Добре, сега ще послушаме хубава музика от 80-те. Албена е на ход. Слушам те. 1984 година. Отговорът ти е грешен. Вторите ти шанс е тук въпрос. Стефчо, ти как ще отговориш? Песента се казва Бирет. Да, тя така се казва. Но отговорът ти е грешен. Окей. Сава, ето го въпрос. От кой албум на Майкъл Джексън е песента Бирет? Трилър? Да, верен отговор. 50 точки в жълтата банка. През 1984 година, Албенче, книгата за рекорди на Гинес го обявява за най-продаван албум за всички времена. Същата година поставя рекорд и за най-много спечелили награди Грами с 8 статуетки наведнъж. Не случайно е наричан кралят на попа. Големия Майкъл Джексън. Сава, следваща сфера и за колко точки? Да затворим небесата с 80 точки. О, небеса за 80. Ето го и видеото. Явлението се наблюдава с просто око, най-добре от югозападната част на Китай. Феноменът се дължи на преминаването на Земята през отломките на астероид, които изгарят в атмосферата на височина около 100 км. Джеминидите са наречени на съзвездието Близнаци. Движат се около два пъти по-бавно от метеоритните потоци Персеиди и Леониди. През кой месец се наблюдава метеорният дъжд? Сава. Август. Излагаш на август, това е грешен залог. Втори тети шанс. През кой месец се наблюдава метеорният дъжд? Джеминиди. Стефчо. Юли. Юли е хубав месец, но и това е грешен отговор. Албена. Ноември. Излагаш на ноември. Това е трети грешен отговор. А верният отговор е през декември. Джеминидите представляват метеорен поток, причинен от астероид, известен като Фаетон 3200. Те могат да бъдат наблюдавани ежегодно с пик около 12-14 декември. При подходящи условия могат да бъдат видени от около 120 до 160 метеора на час. Така, продължаваме с Сава. Музика от 80-те за 80. Ето го и видеото за 80. Полковник Васин созвал свой полк и сказал им: пойдем домой. Мы ведем войну уже 70 лет. Нас учили, что жизнь это бой. Но по новым данным разведки мы воевали сами с собой. Така, Сава, слушаме те. Това е Владимир Висоцки. Или не? Грешка. Втори и трети шанс, ето го е въпрос. Коя е тази руска рок-група? Стефане? Чорния кофе. Грешка. Албена? Не мога да дам отговор. Прибирам тези 80 точки, а верният отговор тук е Аквариум. Една от най-старите рок-групи в Русия. Създадена е в Ленинград през 1972 година. Продължаваме напред с Сава. Да затворим музика от 80-те за 30 точки. Ето го и видеото в музика от 80-те за 30 точки. Love of my life. Don't leave me. You've stolen my love. You now deserve me. Love of my life, can't you see? Стефане, слушаме те. Брайан Мей. Да, той свири на китара прекрасно, но не търси този отговор в това видео, така че вторият ти шанс, ето го и въпрос. Кой монарх
посвети в рицарско звание? Сава. Елизабет II. Грешен отговор. Албена, искаш ли въпроса до край? Да. Кой монарх посвети в рицарско звание китариста на група Queen? Брайан Мей. Кралицата майка. Три грешни отговора. Верният отговор тук, мили мой, е Чарлз III. Брайан Мей е не само легендарен музикант, но и астрофизик и активист за защита на животните. Рицарското си звание той получи тази година за заслугите си към музиката и благотворителната си дейност. Продължаваме напред с Сава. Затворихме музиката и о небеса, останаха филми и писатели. Какво избираш? Писатели за 50. Добре, ето го и видеото за 50 точки писатели. Колеги? Аз писах изключително грозно. Просто едни жаби, то беха жаби и гущери в моите тетрадки. А майка ми, която е счетоводител и прецизен човек, като ги видеше направо, никога няма да скъса тетрадка, защото беше пестелива. Да скъса нещо за нея, сега едно да запали 5 лева и след това ще дигне температура. Стефане, слушам те. Дано не съм избързал фатално, но това е писателката Здравка Евтимова. 50 точки летят към твоята банка. Верен отговор. Да, въпросът звучи така. Как се казва авторката на разказа Кръв от къртица, която видяхте в откъса? Верен отговор. Здравка Евтимова. Да, тя е автор на романи и кратки разкази, публикувани в много страни по света, за които печели множество национални и международни награди. Разказът Кръв от къртица е публикуван през 2007 година в антология с най-добрите разкази под 2000 думи на английски език от САЩ и чужбина. Да. Разказът е включен в американски учебник по литература за 8 клас. Така че аплодисменти за Здравка Евтимова. Стефане, следващи избор. Филми за 50 точки. Добре, ето и последната 50-ка в втори кръг. Дядо. Дядо, ти можеш ли да си мързаш ушите? Трудно ли е човек да си мърда ушите, а, дядо? Веднъж ще ти да си дадеш яден като хората. Кой е написал сценария на филма Таралежите се раждат без будли? Стефане. Братя Мормареви. Верен отговор. 50 точки в Шампионската банка. Братя Мормареви е псевдонимът на писателският екип. Как се казват? Марко Ганчев, мисля, че беше един. Марко Стойчев. Така да е. И Мориц Йомтов. Дебютът им на екран е с комедията Старинната монета. Но стават известни най-вече с детските си филми. Продължаваме с теб, напред отново. Следващи избор. 30-ки или 80-ки? Писатели 30. Точка. Добре, писатели 30. Ето го видеото. Ние трябва да изтанцуваме тъгата си, да я разкажем, да я опитомим, да дадем ток на думите и през думите да я обесилим. Не е нужно да унищожаваме тъгата си. Трябва да живеем с нея. Тъжният човек е всъщност нормален човек. Обаче, слушаме те. Георги Господинов. Да, той е, мила моя, но не мога да си дам тия 30 точки. Въпросът звучи така. За втори тети шанс. Сава, ти как би отговорил? Физика на тъгата. Искаш тия 30 точки ли? Получаваш ги. Верен отговор. Въпросът звучи така. За коя своя книга говори Георги Господинов? Верен отговор. Физика на тъгата. Стефчо, май Сава отново ще избира сфера. Нека. Писатели за 80. Добре, ето го и топ въпроса, писатели. Как да ви кажа, човек обикновено през целия си живот се мъчи да прави това, което не може и обикновено успява. Аз да призная, той лъв не съм го докарал съвсем добре, но поне му избърснах бузите. Когато съм гледал интервюата на телевизията, всички са били избърснати с цвете и всички накрая благодарят за вниманието. Моя лъв пък иска в началото да благодари за вниманието. Моля, благодарете. Така, Стефане, ти реагира пръв, слушай. Става въпрос за това почти съгражданин Йордан Радичков. Дали полетяха те 80 точки към твоята банка?
Няма как да ги спра. Вече са вътре. Верен отговор. Да, въпросът звучи така. Отказ от интервю. С кой български писател, автор на пиесите Януари и Опит за летене, видяхте? Верен отговор. Големия Йордан Радичков. Аз го познавах лично, между другото. Разкажи ни някоя история с него. Ами той не беше много забавен човек. За разлика от... За мен това е най-добрият български писател. Съжалявам за Георги Господинов и него го харесвам. Но това е, мисля, че последният български класик, ако мога така се изреза. Още повече, че имам... Много съм свързан с Северо-Запада и това някакси... Неговите произведения много ми въздействат. Много ти благодаря. Радичков е номиниран, между другото, два пъти за Нобелова награда за литература. Така е. На него е кръстен и връх на остров Ливингстън в Антарктика. Заслужено. Стефчо, продължаваме степ напред. Останаха само два въпроса във филми. Голям и малък. Като ще е Гаргада и Рошева, нека е филми за 80. Ето го е видеото. О, много бързо, ама дай. Ще си го изпия така с кеф. А на мен кафе? На тебе бой. Като пораснеш, има да пиеш кафе, да пиеш кафе. До тук. Аз ще пуша цигари за тъпата като мама. Истинска интелектуалка. О, браво, бе. Маймуна такава. Откъде ги учиш тези глупости? Я бягай в кухнята да занесеш таблата. Сцена от кой филм видяхте в откъса? Мълчанието не ми харесва. Това означава, че тези точки са се запътили към моята банка. Верният отговор е... Мъже къде? Командировка. Командировка. Режисьори на филма са Гриша Островски и Тодор Стоянов по сценарии на Любен Станев. Автор на музиката е Петър Ступел, а филмът се състои от три новели с самостоятелен сюжет. Половерът, гост и епизодът. Мария Нейкова и Михаил Белчев изпълняват прекрасната песен за закъснели срещи към филма. И печелят за нея първа награда от фестивала Златен Орфей. Какво се случва в края на втори кръг? Стефан е начело с 275, след него е Сава с 150 в неговата банка, Албенка е само с 45. Едни 30 още са в играта. Къде обаче ще отидат тези 30 точки? Естествено, след рекламите по БНТ ще разберете. Така че останете с нас. Връщаме се веднага. Ето ни веднага след рекламите. Точките са 30, сферата е филми. Хайде да изгледаме и последното видео във втори кръг. Точно на брека. Какво има пак? Така, Албена, ти си на ход. Оркестър без име. Ай-яй-яй-яй. Грешен отговор. Сава, ти ли искаш въпрос? Я да човек, какво ще ми отговориш? Георги Мамалев. Грешен отговор. Стефане. Нека да чуя въпрос. Мъдър, мъдър играч. Кой изпълнява ролята на Чичо Петър, произнесъл култовата реплика във филма в оркестър без име? Кокошките престанаха да носят. Добре, Русев. При 20 кокошки купуваме се от пазара. Да. Велик Георги Русев, верен отговор и 30 точки влизат в шампионската банка. Те на война бомбардират, поспрат. Да, така, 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 така. И така нататък. Репликата е отправена към Гошо Барабаниста. А за тази роля Георги Мамалев се учи да свири на барабани. И той все още може. Да, да, да. И научава партитурата си на изуст. Така че аплодисменти за целия екип на оркестър без име. Филм, който остана култов и до ден днешен. Сава и Стефан поемат към трети кръг. А с Албенка дойде време да си вземем довиждане. Албенче, няма да те питам каква е оценка даваш на играта си днес. Само ще те попитам, успя ли да се забавляваш? Да, определено. Хареса ми. Благодаря. Хубава вечер от мен и ти благодаря още веднъж, че беше тук. Довиждане. Определено се забавлявах повече на второто участие, тъй като бях по-малко притеснена и като цяло беше по-интересно.
Е, господа, добре дошли в трети кръг на последния печели. Сава, обаче ти си в по-добра позиция в момента, защото ти ще избираш сфери както за теб, така и за Стефан. Дано, както казват в един филм, силата, мощта и късмета са с теб, за да успееш да грабнеш победата от Стефан. Да видим обаче какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Числа и книги, военни звания, от тук от там, площади, години и години, стари вестници. Е, Сава, как намираш сферите? Енигматични. Какъв ще бъде твоят избор? Аз ще се пробвам с площади, за Стефан числа и книги. Добре. Благодаря ти. Така, Сава, сега сме аз и минутката. А твоята минутка в площади започва сега. На кой площад се намира Националната галерия в Лондон? Трафалгар. Верен отговор. Пред входа на коя крепост се намира площад цар Асен I? Асеновата. Грешка. На Царевец. На кой площад се намира мавзолея на Ленин? Червения площад. Верен отговор. Чие име носи централния площад във Враца? Христо Ботев. Верен отговор. В коя европейска столица се намира площадите Омония и Синтагма? Кипър. Грешка. Фатина. Фатина. Символ на кой български град е площад Тройката? Пас. Какво е името на Софийския площад, наричан неофициално Ларгото? Независимост. Верен отговор. На кой площад в Париж се намира древноегипетският обелиск от Луксор? Конкорд. Верен отговор. До кой площад в Венеция се намира двореца на дожите? Пиаца ди Пополо. Грешка. Сан Марко. Последната секунда. Венеция. Okay, така, десетия въпрос звучи така. Чие име носи площадът пред президентството в София? На Атанас Буров. Само един пас отива при Стефан. Готов ли си? Да. Символ на кой български град е площад Тройката? София. Грешка. На Бургас. Стефане, как си с числата и книгите? Зле. С книгите съм добре, числата съм зле. Сега ще се разберем. Okay. Готов ли си? Да. Своята първа минутка в числа и книги започва. Сега, кой Нобелов лауреат е автор на романа 100 години самота? Маркс. Верен отговор. Тримата мускетари се казват Атос, Портос и... Арамис. Верен отговор. На кой континент се намира градчето Макондо от романа 100 години самота? Пас. Кой е автор на пиесата Три сестри? Чехов. Верен отговор. През коя година се развива действието в едноименния роман на Джордж Оруел? 1984. Верен отговор. С какво име се подписва творческият тандем, създал романа 12-те стола? Илфи Петров. Верен отговор. Коя е авторката на романа 101 далматинци? Пас. Кой е автор на романа Кланница 5? Курт Вонегът. Верен отговор. Коя водеща от БНТ е автор на книгата Столетниците? Мира Добрева. Верен отговор. В кой град се развива действието на романа Шестото клеймо? Пас. На кой континент се намира градчето Макондо от романа 100 години самота? Южна Америка. Верен отговор в последната секунда. Само два паса отидат при Сава. Готов? Коя е авторката на романа 101 далматинци? Не знам. Нарича се Доуди Смит. В кой град се развива действието на романа Шестото клеймо? Рим. Добре, ще ти дам тези 10 точки във Ватикана. Ватикана е в центъра на Рим. Така че печелиш тези точки. Добре, Сава, 100 на 335. След първия спринт не са много добре нещата, но да видим как ще е втория. Да се пробва маса стари вестници, а на Стефан военни звания. Добре, все пак, така като го гледаш, май Стефан е ходил в казармата. Ще поразбира нещо от военни звания. Аз съм чел повече вестници стари. Но пак си чел повече стари вестници. Да видим дали това ще е печелившия избор за Сава. И така, Сава, сферата е стари вестници, а твоята втора минутка започва. Сега, как се казва първия български вестник? Будилник. Грешка. Български Орел. Кой наш поет е издател на хумористичния вестник Гайда? Пас. Кой американски милиардер е собственик на вестник Вашингтон Пост? Рокфелер. Грешка. Джеф Безос. Вестник Поглед е издаван от Съюза на... Художниците. Грешка, българските журналисти. Под какво име излиза вестник Дума до 1990 година? Народно дело. Грешка, работническо дело. В кой черноморски град излиза вестник Народно дело? Варна. Верен отговор.
През коя година за първи път излиза вестник Демокрация? 90-та. Верен отговор. Кой американски щат излиза вестник Орландо Сентинел? Орландо... За пас. Кой журналист и издател е считан за най-големия медиен магнат в България до 44-та година? Буров. Грешка, слава богу. След випа става дума за Атанас Дамянов. И десети въпрос звучи така. Главен редактор на кой вестник е Михаил Вешим? На вестник? Стършел. Стършел! Два паса отиват при Стефан. Готов? Да, ще опитам. Кой наш поет е издател на хумористичния вестник Гайда? Поет? Ботев? Грешка. Петко Рачов Славейков. А, да. В кой американски щат излиза вестник Орландо Сентинел? Флорида. Верен отговор, 10 точки обратно в синята банка. Така, Стефане, да затегнем коланите. Изпани хубаво така, униформата. Ще говорим за военни звания. Твоята втора минутка в военни звания започва сега. Кое е най-високото звание в военноморските сили? Адмирал. Верен отговор. Колко звезди има на пагона на подполковник? Две. Верен отговор. Кой е автор на романа Поручик Бенц? Пас. Кое е най-ниското звание в сухопътните войски? Редник. Верен отговор. Какво звание получават курсантите при завършване на висшите военни училища в България? Младши лейтенант. Добре, давам ти го, лейтенант. Вече няма такава... Няма ли? Такова ниво. Персонажи от кой роман са героите? Майлоу и майор Майор. Пас. За кой генерал от историята ни е филма Цар и генерал? Цар Борис III. Грешка за генерал Владимир Заимов. Да. Коя война е известна с името войната на капитаните срещу генералите? Пас. Какво е малкото име на загиналия в битката при Трафалгар адмирал Нелсън? Пас. Пас. Добре, десети въпрос звучи така. Кой цар става първият маршал на българската армия? Цар Фердинанд I. Доста пасове. 4 на брой отиват при Сава. Готов? Кой е автор на романа Поручик Бенц? Не знам. Големия Димитър Димов? Да. Персонажи от кой роман са героите? Майлоу и майор Майор. Параграф 22. Точно така, верен отговор. Коя война е известна с името войната на капитаните срещу генералите? Сръбско-българската от 1885. Благодаря ти, верен отговор. И последния пасуван въпрос. Какво е малкото име на загиналия в битката при Трафалгар, адмирал Нелсън? За спорта ще кажем Хенри. Близо беше. Хорацио. Така, Сава, дойде време за финалните спринтове. 60 за теб, 355 за Стефан. От тук от там за мен, години за Стефан. Добре, да играем. Сферата е от тук от там. Твоята последна минутка започва сега. Каква порода е кучето Ласи от едноименния сериал? Коли. Верен отговор. Част от коя държава е провинция Тирол? Италия. Грешка. Австрия. Колко години продължи управлението на кралица Елизабет II? 63. Близко беше. Грешка. 70. Кой отбор тази година стана за първи път в историята си шампион на NBA? Пас. Кой ирландски журналист е погребан в близост до Рилския манастир? Джеймс Балчер. Верен отговор. Какво се измерва в радиани? Радиация. Грешка. Ъглите. Кой чешки композитор е автор на операта Продадена невеста? Пас. Кой е най-разпространеният газ в земната атмосфера? Кислород. Грешка! Азот. Да, азот. Слава богу, след бипа беше грешката, така че азот. Деветия звучи така. Според пословицата, трудът краси човека, а мързела го грози или го загрозява. Десети въпрос. Какво животно е ру от мечопух? Кенгуру. Кенгуру, точно така. Два паса отиват при Стефан. Готов? Да. Кой отбор тази година стана за първи път в историята си шампион на NBA? Пас. Този отбор се нарича Денвър Нъгетс. Кой чешки композитор е автор на операта Продадена невеста? Сметана. Бедръжих Сметана. 10 точки в твоята банка. Стефане, ето че дойде време и за последната ти минутка. Тя започва
Сега, през коя година е основана българската държава? 681. Верен отговор. През коя година България е освободена от турско владичество? 1878. Верен отговор. През коя година у нас е наложен мораториум върху смъртното наказание? 1990. Верен отговор. През коя година България участва за първи път на Олимпийски игри? 1935. Грешка. 1896. През коя година престана да съществува СССР? 1991. Верен отговор. През коя година започна Първата световна война? 1939. Грешка. 1914. Първата световна война. Да чух. През коя година Великобритания връща Хонконг на Китай? Пас. А през коя година за първи път човек лети в космоса? 1961. Верен отговор. А през коя година е приета настояща конституция на България? Пас. През коя година избухва Великата октомвриска социалистическа революция? 17-та. Верен отговор. Последната секунда. Да, обаче Сава има два паса. Така че има шанс да не си тръгне с нула. Готов ли си? Готов. През коя година Великобритания връща Хонконг на Китай? Има две години, защото те след като се връщат на Китай, има известен период, в който са като лиз, като поднаем. Мисля, че финално този лиз изтече последните години, да кажем 2017. И не е тази година сега. Става дума за 1997. Последният въпрос. Днешната игра. През коя година е приета настоящата конституция на България? 2001. Тази конституция е приета 1991 година. От Великото народно събрание. От Великото народно събрание. Така че, Стефане, честита трета победа. Сава, отнасяш, надявам се, хубави емоции от нашото студио. Прекрасни, както винаги. Аз ти пожелавам прекрасна вечер. Събери любимите хора и да започнат празненствата, защото ние ще те изпратим като победител днес. Благодаря. Чао, Сава. Хубава вечер. Бих препоръчал на всеки да се запише за участие, защото обстановката е много приятелска и добронамерена и изживяването е много положително. Браво, Стефане! Трета победа! Честито! Благодаря! Така, твоята пиеса в 3 действия ли ще бъде или в 4, може би в 5? Не, Шекспир писал по 5, 6 и по повече действия. Вагнер пише и по-дълги. Да. Така че да не ти губа времето, повече събери любимите хора и да започнат празненствата. Това беше всичко от нас за тази вечер. Не ни пропускайте и следващия път, а сега останете с програмата на Българската национална телевизия и по света и у нас. Аз съм Орлин Горанов и ви пожелавам приятна вечер.